всъщност е много, много трудно да обясниш на един клиент какво е инвестиционен продукт, камо ли взаимен фонд и да си довери парите си за дългосрочна инвестиция. Има българи, има много млади хора, както тук имаме представители в IT сферата, която се интересуват изключително много. Само да кажа, че проникването на такъв тип продукти в България е между 2 и 3%. В Западна Европа този процент е доста по-голям. През годините това, което видяхме, е, че българите са традиционалисти, който не разбира, си купува недвижим имот за отдаване под наем, т.е. за дългосрочни инвестиции. Така правят в Америка, така правят на Запад. Това към настоящия момент е изключително грешна стратегия, тъй като цените са на толкова сериозни нива, наемите са на толкова ниски нива, че реално погледнато доходността в повечето случаи въобще не се струва. Няма малка сума, няма и голяма сума. Мит е, че инвестициите са само за хора с много пари. Не е нужно да ви остава огромен доход извън сметките всеки месец, за да може да инвестирате. Нашата компания и много други компании предлагат продукти, наречени спестовни планове, инвестиционни, там регулярно инвестиране и така нататък, които дават възможност на всеки с много малки суми, често 50 лева, някои колеги дори предлагат и за доста по-малки суми, доколкото знам, да почнете да инвестирате регулярно. Всички може да видим какъв процент от средствата на хората са в акции. Собствеността на качествени бизнеси, които дават голяма добавена стойност на клиентите си, купени разумно, на ниска цена, а борсите поради емоционалността си понякога дават тези ниски цени, според мен води до огромно трупане на богатство. Така че всяка инвестиция има определено рисково тегло и трябва да се разглежда в контекста на това човек какъв рисков профил поема, колко иска да рискува, колко бързо или бавно иска да забогатее и дали това има основен начин на живот или някакъв вид спестяване, които рано или късно може да му потрябва. Моето мнение е, имаме голям фокус и визия, нали, всички ние, които се занимаваме в тази сфера, да ограмотим българина, да започне да спестява по различен начин от това на морално остарялите депозити и спестовни сметки.